Тази лютеница е страхотна. А защо ми трябваше да се правя на супер домакиня? За приготвянето на домашна лютеница имам чудна рецепта. Първо си сменете дрехите. Ако не го направите, имам и друга хитра рецепта. Персил, защото той постига повече. Уникалните перли действат 3 пъти по-концентрирано срещу упорити петна за блестяща чистота. Рецептата за всяка добра домакиня. Персил. Защото персил постига повече. А сега кой ще ми купи нова фанелка, бе? Ей, Персил!